Тържествен рецитал, посветен на 50-годишния юбилей на доцент Цветан Бончев Василев. Иван Вазов, деканът. Катедрата тесна за моята душа е. Кога човек дойде мюс Бауер да мае, трябва да забрави факултетен мир, да бяга заседания и да търси мир. Таз престилка мръсна, що нося отгоре, не ме поминява с тия коридори. И кога в четвъртък вдигна си гласа, мнение да наложа, ред да въведа, в то съвет плачевни шум не търпим, моите закани се губят как дим. Мисля, че е харно да оставя веч таз катедра тиха от село далеч и да кажа в центъра 2-3 думи нови на унес, що повътни в парични окови. Рече той и излезе. Девет години той скита се бездомен, без сън, без покой. По седания чужди и по длъжности нови, с 5-6 секретарки на всичко готови. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с обещани и надежди сладки. С оговорки за свещи той бе известен, часът на които бе неизвестен. Вини и клюки познати му бяха. Министерски пътеки кракът му видяха. Ректоратът знаеше неговия глас. Дюлечце го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той не се боеше и във Волгата спеше. Ходеше замислен, сам си, без секретар. Преди съвет млад е, след него стар, одеве търговец, сега физик трипав. Кога беше нужно, глух и сляп и клипав. Днес в единни център, утре в някой град. Говореше тайно за финансов преврат, за договори бъдни, апаратури, магис и че време е вече да възкръсне низ. И всякоя възраст, пол и занятие взимаше участие в това предприятие. Пенев с парите, дипломант с трудът, момите с кафето, стригаче с умът. Той беше невидим, фантом или сканка, мерне се при Катя, убисана се Дянка, покаже се, скри се, без знак и без след. От всички гонен, навсякъде приет. Му мрачно всички се боях. Дипломанти прости светец го зовяха. Избрани, сдушени, семинарни места слушаха с трепет, зяпнали уста.
poi vi de predaden iutedin himic. Doch verlief plat isaust katedra Tatogas. I tos človek ošte živej mezdu nás. Poi vide zemesten. O, mandat slaven, po te glohy poblясок, ty si skrysta raven. Престепни видях ме в катедра да висят много важни другари и да се тресят. И Катя Катмишки с тях да си играе, и Василевич весел с тях да се ругае. О, деканство славно, теб те усвети Бачваров с мрежи, свещенно си ти. Никога вече в декан! Или нещо подобно.